Вие сте с гласът на училището, където днес представяме своят коледен подкаст епизод. Аз съм Виктория Ангелова от 6 Г клас и днес ще бъда ваш репортер и водещ. Като председател на ученическия съвет, моя цел днес е да ви информирам кои са най-актуалните теми, които вълнуват съвета през коледният сезон. Ще взема интервю на няколко ученици от ученическия съвет и по-специално от групата Съветът на бъдещето. Започваме с госпожа Кирилова, която ще ни разясни каква е тази група и с какво се занимава тя. Какво представлява групата Съветът на бъдещето? Групата Съветът на бъдещето представлява група на занимания по интереси, в която група участват 17 деца, които всъщност са най-активните от ученическия съвет. И това е изключително показателно, това, че тези прекрасни деца знаят какво е добро и го използват прекрасно. Благодаря ви. Какво разработва училищният ученически съвет за Коледа? Училищният ученически съвет за всеки празник измисля нещо интересно, с което да увлече цялата училищна общност. А тъй като Коледа е месец, в който благотворителността е нещо много важно, децата решиха да се включим в две много мащабни благотворителни кампании, които са между другото традиция в нашето училище. Едната е кампанията на община Бургас "Подари от сърце, дари мечта". Учениците заедно с участието на родителите и на своите учители закупиха много подаръци за хора, деца и възрастни в неравностойно положение. Зарадвахме толкова много хора с любимия, пожелан от тях коледен подарък. А другата благотворителна кампания е тази на нашите партньори БМЧК "Подари Коледа". Това са коледни картички, брандирани с знака на БЧК, и средствата, които се събират, се даряват за коледни празници, подаръци, лакомства и тържества на деца в неравностойно положение. Страхотно, благодаря ви. Каква според теб е основната цел на училищният ученически съвет? Според мен основната идея на ученическия съвет е колкото се може повече ученици да се включват в дейностите, които организира училището, и всички класове да могат да участват, като представители на всеки клас са най-активните ученици, съответно, които са в ученическия съвет. Така е, благодаря. Кажи ми, каква според теб е основната цел на ученическия съвет? Според мен най-важната цел на ученическия съвет е да има по-голяма връзка между училищното ръководство и учениците и мнението на повече ученици да бъде чуто. Благодаря. Продължаваме с госпожа Спиридонова, която ще ни обясни кое според нея трябва да е в една благотворителна кампания. Вие сте. Относно организацията, естествено най-важен е избора на кауза. Но в тях най-важно е доброто сърце. Това хората да усетят съпричастност и да пожелаят да помогнат на някого в нужда. И тук изобщо не е важен размера на сумата или големината на подаръка, който някой ще подари. Важно е искрицата доброта, която се запалва в сърцата на хората, и надеждата, която даряваме на тези, които имат нужда от нас. Благодаря. И ние ви благодарим, госпожо. А сега се обръщам към един ученик от 6 клас и го питам, важно ли е да правим добро? Митко, ти си, заповядай. Важно е да правим добро, за да покажем силата на доброто и да предадем добрите дела към по-малките от нас. Също е важно да правим добро, за да покажем правилния път на хората, които са направили лоши решения в живота си. А сега Сияна от 5 клас, която ще ни каже дали е важно да правим добро. Важно ли е да правим добро? Да, важно е да правим добро, защото ако никой не правеше добро, земята нямаше да е такава каквато е. Трябва да общуваме с думи, а не с средства, които развалят хармонията и взаимоотношенията между нас. Благодаря за този чудесен отговор. А сега Пламена от 6 Д клас ще ни каже дали е важно да правим доброто само на празниците. Ами, според мен не е важно да правим само добро по празниците, защото на всеки ще остане хубаво да му направя добро и на другия човек и на него да му направя добро. Затова трябва да правим добро през всяко едно време. Това за мен е най-важно. Според мен не е правилно да правим добро само по празниците. Според мен доброто трябва да е част от нашето ежедневие и от нашия характер.
Благодарим и на Станимира от 6 Д. А сега, нека да продължим с Калина от 6 Г клас, която ще отправи своите новогодишни пожелания към съучениците си. За нова година пожелавам на своите съученици много успехи и много късмет, както и в тази следваща година и във всички останали. Нека срещат много нови приятели и да сбъднат всички свои цели. А сега продължаваме с Теодора от 6-я, която също ще отправи своите пожелания към съучениците си. Пожелавам на съучениците си една топла, светла и успешна нова година. Нека 2026 им донесе нови сили, с които първото да преследват своите мечти и цели, приятели, на които винаги могат да разчитат и спомени, които винаги ще помнят с усмивка. Нека годината бъде пълна с нови преживявания, успехи, добри дела и приключения. Много ти благодаря за това чудесни пожелания. А сега последна, но не е по-важно, те Йоана от 6 Д клас. Благодаря. На моите съученици пожелавам да си прекарат най-хубавите празници заедно с семейството си и новата година да им е изпълнена само с късмет и щастие. А сега представяме Никол от 5 В клас. Какво ще пожелаеш на съучениците си за новогодишните празници? Ще пожелая на своите съученици да имат хубави, топли и весели празници, да посрещат новата година със здраве, щастие и успехи в училище. Благодаря. Моля. А сега, за финал на нашия коледен епизод, весела Коледа и честита Нова година!